Днес сме на темата как ухае свеща, когато гори и когато не е запалена. Има си специфични термини, hot и cold throw и едното не гарантира другото. Факт е, че някои восъци се справят по-добре с аромата тогава, когато свеща е запалена, тогава, когато восъка е нагрят и размекнат, а други се справят по-добре тогава, когато свеща просто стои на масата ни. Има ли восъци, които се справят добре и с двете? Да, има, и това обикновено са блендовете, а не чистите 100% соеви восъци. Но в крайна сметка не трябва да забравяме, че всичко е въпроси на комбинация между восъка и специфичните аромати, които използваме. Да не забравяме, че някои аромати са доста по-наситени по природа. Ето защо, както и друг път съм ви казвала, не забравяйте да тествате специфичните комбинации восък, аромат, фитил, че даже и съд. Ако искате да научите повече за материалите, с които работите, светът на свещите е за вас. Напишете книга в коментарите и ще ви изпратя съдържанието.